Готов ли си да купиш нова кола? Спри се! 78% от българите правят тази грешка през 2025 година, избирайки модели, които се обезценяват с 40% само за 2 години. В това видео ще ти разкрия окончателната класация на 10 коли, които ще запазят стойността си, анализирани в най-малките детайли. На 10-то място намираме Citroen C3, компактна кола, която съчетава модерен стил с практична функционалност. Външният дизайн представя плавни линии и отличителни детайли, като характерните LED фарове и страничните защити Air Bump, които придават на автомобила динамичен вид и предпазват купето от малки удари. Вътре предлага приветлив и добре проектиран салон с удобни седалки и качествени материали. Системата за инфотейнмент е оборудвана с централен интуитивен сензорен екран, съвместим с Apple CarPlay и Android Auto, позволяващ лесна интеграция на смартфона за управление на обаждания, съобщения и музикални приложения. Що се отнася до моторизациите, Citroen C3 е оборудван с 1200 PureTech мотор, с 3 цилиндра, наличен в различни варианти на мощност. Важна характеристика на този двигател е приемането на разпределителна верига, вместо предишния ремък в маслена баня. Решение, въведено за подобряване на надежността и намаляване на поддръжката. Тази актуализация е налична както в хибридните автоматични версии, така и в тези с ръчна скоростна кутия. Що се отнася до безопасността, C3 е оборудван с множество системи за помощ при управление, сред които разпознаване на пътни знаци, предупреждение за неволно напускане на лентата и автоматично аварийно спиране, допринасящи за осигуряване на по-безопасно и комфортно управление. С конкурентна начална цена, Citroen C3 представлява интересен избор за тези, които търсят компактен, елегантен и надежден автомобил, подходящ както за градско използване, така и за по-дълги пътувания. Citroen C3 започва от 17 250 евро за бензиновата версия от 100 куб в комплектация U. Леко хибридната версия има начална цена от 19 700 евро, докато електрическата C3 започва от 24 000 евро. На 9-то място в нашата класация на коли за купуване през 2025 година намираме версатилния Kia Niro. Този компактен кросовър се отличава с гамата си от хибридни и електрически моторизации, проектирани за тези, които търсят ефективност и устойчивост, без да се отказват от комфорт. Kia Niro Hybrid е оборудван с 1.6 бензинов двигател, свързан с електрически двигател, предлагащ комбинирана мощност от 140 курис. Тази система гарантира плавно ускорение и изключителна консумация на гориво, със средна стойност от приблизително 20 пъти от дебракане в града и 23 км на магистралата за базовите версии. За тези, които желаят електрифицирано изживяване при управление, Niro Plug-in Hybrid предлага увеличена мощност до 180 ПР/час, благодарение на по-мощен електрически двигател и батерия от 11 кВт. Този модел позволява електрическа автономност от приблизително 50 км, идеална за ежедневните градски пътувания. Пълното зареждане на батерията може да се осъществи за по-малко от 3 часа, използвайки зарядно устройство от ниво 2. За тези, готови да преминат изцяло на електрическо, Niro представлява отличен избор. С батерия от 60 Вт предлага прогнозна автономност от 400 км с едно зареждане. Въпреки че не е сред най-високите автономности на пазара, Niro компенсира с елегантен дизайн, просторен интериор и богато серийно оборудване. Вътре Niro представя модерен и функционален дизайн. Използваните материали включват естествени влакна и рециклирани материали, като евкалиптови листа, подчертавайки ангажимента на Kia към устойчивостта. Пространството в салона е щедро, с задни седалки, които предлагат комфорт и достатъчно багажно пространство за ежедневните нужди. От технологична гледна точка Niro е оборудван с усъвършенствана инфотейнмент система. Базовите версии разполагат с 8-инчов сензорен екран, докато по-високите версии предлагат 10-инчов екран с интегрирана навигация, съвместимост с Apple CarPlay и Android Auto, а във версиите SX и SX Touring Premium аудиосистема Harman Kardon с 7 високоговорителя. Що се отнася до безопасността, Niro е оборудван с серия от серийни системи за помощ при управление, сред които предупреждение за челен сблъсък с аварийно спиране, поддържане на лентата и мониторинг на мъртвия ъгъл. По-усъвършенстваните версии предлагат и система за адаптивен круиз контрол с центриране в лентата, увеличавайки още повече безопасността и комфорта по време на управлението. С привлекателен дизайн, комфортен интериор и високотехнологично оборудване, Niro определено заслужава място в списъка на колите за разглеждане през 2025 година. На 8-мо място в нашата класация на коли за купуване намираме Volkswagen T-Cross. Този субкомпактен SUV представлява входа на Volkswagen в сегмента на градските кросовъри, съчетавайки компактни размери с изненадваща вътрешна просторност и комфортно управление. T-Cross се базира на платформата на Volkswagen Polo
но предлага по-голям клиранс и висока позиция на управление, характеристики ценени от тези, които търсят по-добра видимост и усещане за сигурност зад волана. Въпреки компактните размери, салонът е проектиран да максимизира пространството с плъзгаща се задна седалка, която позволява увеличаване на капацитета на багажника от 380 литра до 450 литра, адаптирайки се така към различните нужди за товарене. Подкапакът T-Cross е оборудван с турбодвигател с 3 цилиндра, наличен в различни варианти на мощност. Този двигател предлага баланс между ефективност и производителност, правейки управлението приятно както в града, така и на извънградски пътища. Маневреността е един от силните пунктове на този модел, благодарение на прецизно управление и добре настроени окачвания, които осигуряват добра пътна стабилност и висок комфорт за всички пътници. Вътре салонът на T-Cross се характеризира с функционален и модерен дизайн. Седалките предлагат добра поддръжка и комфорт, докато високата позиция на управление гарантира отлична видимост. Командите са разположени интуитивно, улеснявайки взаимодействието с различните бордови системи. Въпреки това, някои потребители са сигнализирали, че сензорните команди на автоматичната климатизация могат да бъдат по-малко практични в сравнение с традиционните ръчни команди. Що се отнася до технологията, T-Cross е оборудван с инфотейнмент система с 8-инчов сензорен екран, съвместима с Apple CarPlay и Android Auto, позволяваща перфектна интеграция на смартфона за достъп до музика, навигация и други приложения. Освен това присъстват функционалности като безжично зареждане за смартфон и дигитално табло за управление, което добавя нотка на модерност към изживяването при управление. Що се отнася до безопасността, T-Cross е оборудван с серия от усъвършенствани системи за помощ при управление. Сред тях се намират адаптивен Cruise Control, Lane Assist с функция за центриране в лентата и Rear Cross Traffic Alert, който предупреждава шофьора за наличието на превозни средства наблизо по време на маневри на заден ход. Тези технологии допринасят за по-безопасно и по-малко стресиращо управление, особено в претъпкани градски контексти. На 7-мо място в нашата класация на коли за купуване през 2025 година намираме Renault Clio. Този емблематичен компактен седан продължава да се развива, предлагайки перфектен баланс между привлекателен дизайн, ефективност и най-съвременна технология. Версията е една от най-интересните версии в гамата, оборудвана с пълен хибриден двигател от 140 килотреста, който съчетава бензинов двигател с 2 електрически двигателя и батерия. Тази конфигурация позволява на Clio да предложи блестящи характеристики с ускорение от 0 до 100 за 9 секунди, поддържайки същевременно изключително ниска консумация до 30 км/г в оптимални условия. Хибридната система E-Tech се отличава с версатилността и плъвността си при управление. Преходите между термичния и електрическия двигател са почти незабележими, гарантирайки приятно изживяване при управление както в града, така и на извънградски пътища. Освен това, Clio може да изминава кратки разстояния в напълно електрически режим, идеално за намаляване на емисиите в градските центрове. Външният дизайн на Clio е актуализиран с по-модерни и динамични линии, поддържайки компактните размери, които я правят перфектна за градско използване. Вътре салонът предлага комфортна и добре завършена среда, с качествени материали и специално внимание към устойчивостта. Например, в комплектацията текноседалките са тапицирани с материал, съставен от 60% влакно тенцел, екологичен материал, получен от дърво. Технологията в Clio е най-съвременна. Мултимедийната система е интуитивна и предлага пълна свързаност, поддържайки Apple CarPlay и Android Auto. Освен това, оборудването за безопасност е богато, включващо усъвършенствани системи за помощ при управление като адаптивен Cruise Control, поддържане на лентата и мониторинг на мъртвия ъгъл. На 6-то място в нашата класация на коли за купуване намираме обновения Hyundai Kona. Този компактен SUV се отличава с модерния си дизайн, ефективността на двигателите и най-съвременното технологично оборудване, правейки го идеален избор за тези, които търсят версатилност и стил в едно решение. Hyundai Kona предлага разнообразни моторизации, за да задоволи нуждите на широка гама шофьори. Хибридната версия съчетава 1,6 литров бензинов двигател с електрически двигател, предлагайки комбинирана мощност от 140 килодъста. Тази конфигурация гарантира ниска консумация и плавно изживяване при управление, идеално както за градско използване, така и за по-дълги пътувания. За тези, ориентирани към електрическото, Kona Electric предлага автономност до 490 км, правейки я перфектна за тези, които желаят да намалят емисиите, без да компрометират практичността. Външният дизайн на новата Kona е актуализиран с по-аеродинамични линии и отличителна предна светлинна сигнатура, придавайки и младежки и динамичен вид. Вътре салонът е просторен и функционален, характеризиращ се с висококачествени покрития и интуитивно оформление. Двойните извити екрани предлагат вълнуващо визуално изживяване, докато мултимедийната система поддържа Apple CarPlay и Android Auto, гарантирайки перфектна интеграция с смартфоните.
Капацитетът на багажника варира от 460 до 1300 литра, предлагайки достатъчно пространство за багаж. В електрическата версия присъства и преден товарен отсек от 27 литра, полезен за съхранение на малки предмети или зарядни кабели. Що се отнася до безопасността, Kona е оборудван с най-новата еволюция на системите Hyundai Smart Sense. Сред наличните функционалности се намират асистент за управление на магистрала, адаптивен круиз контрол, базиран на маршрут и поддържане на лентата. Тези усъвършенствани системи допринасят за по-безопасно и по-малко стресиращо управление, особено по време на дълги пътувания. Заслужаващ споменаване аспект е персонализируемото амбиентно осветление в интериора на салона, което позволява на шофьорите да създадат персонализирана атмосфера по време на управлението. Освен това, седалките, тапицирани в обърната кожа, предлагат превъзходен комфорт, поддържайки приятна температура дори в суровни климатични условия. На пето място в нашата класация намираме обновения Grande Panda. Тази нова версия представлява значителна еволюция спрямо предишния модел, поддържайки същността, която направи Panda икона в италианския автомобилен пейзаж. Grande Panda се представя с увеличени размери, достигайки дължина от 4 метра, ширина от 1,70 метра и височина от 1,57 метра. Тези мерки предлагат подобрена вътрешна обитаемост с багажник от 340 литра, идеален за ежедневните нужди и за семейните пътувания. Що се отнася до моторизациите, Grande Panda предлага различни опции, за да задоволи различните изисквания на шофьорите. Хибридната версия е оборудвана с мотор Firefly Mild Hybrid, известен с ефективността си в консумацията и приятното управление. За тези, които предпочитат напълно електрическо решение, Grande Panda Electric разполага с преден двигател от 113 конетруста, захранван от батерия от 44 кВт, гарантираща автономност над 340 км. Външният дизайн на Grande Panda напомня за квадратните линии на оригиналната Panda от 80-те години, с модерни детайли като LED фарове и компактен, но просторен силует. Вътре салонът е напълно обновен, предлагайки комфортна и функционална среда с качествени материали и интуитивно оформление. Що се отнася до технологията, Grande Panda е оборудван с усъвършенствана мултимедийна система със свързаност за смартфон, осигуряваща модерно и свързано изживяване при управление. Освен това, автомобилът е оборудван с най-съвременни системи за помощ при управление, осигуряващи безопасност и комфорт във всяка ситуация. Що се отнася до цените, хибридната версия на Grande Panda започва от по-малко от 19 000 евро, докато електрическият вариант има начална цена от 25 000 евро. Тези цени правят Grande Panda една от най-конкурентните опции в сегмента на компактните комунални автомобили, предлагайки отлично съотношение качество-цена. На четвърто място в нашата класация намираме обновения Dacia Duster. Този компактен SUV продължава да завладява пазара благодарение на отличното съотношение качество-цена, здравия дизайн и гамата от ефективни моторизации. Duster поддържа компактни размери, предлагайки същевременно просторен и комфортен салон. Външният дизайн е актуализиран с по-модерни и мускулести линии, придавайки на автомобила по-привлекателен вид. Вътре салонът е подобрен с материали с по-високо качество и по-ергономично оформление, гарантиращо приятно изживяване при управление. Що се отнася до моторизациите, Duster предлага различни опции, за да задоволи нуждите на различни шофьори. Едно от основните новости е въвеждането на 1.2 литровия хибриден двигател от 130 кУ, който съчетава добри характеристики с ниска консумация. Този Mild хибрид двигател предлага плавно и реактивно управление, идеално както за градско използване, така и за по-дълги пътувания. За тези, които търсят икономична алтернатива, налична е версията на LPG. Този вариант предлага отлична автономност, благодарение на двойното захранване и представлява удобен избор за тези, които желаят да намалят разходите за гориво. Duster е оборудван с редица модерни технологии, сред които мултимедийна система с 10-инчов сензорен екран, съвместима с Android Auto и Apple CarPlay. Освен това присъстват системи за помощ при управление, като поддържане на лентата и асистент при аварийно спиране, увеличавайки безопасността на борда. Що се отнася до цените, Dacia Duster се потвърждава като една от най-конкурентните опции в сегмента на компактните SUV-ове. Базовата версия започва от приблизително 19 000 евро, докато хибридният вариант започва от 26 000 евро. Тези цени правят Duster привлекателен избор за тези, които търсят версатилен автомобил, без да харчат състояние. На трето място намираме обновената Skoda Octavia. Този седан от среден сегмент продължава да се отличава с комбинацията си от пространство, комфорт и усъвършенствана технология, поддържайки отлично съотношение качество-цена. Skoda Octavia представя актуализиран външен дизайн с по-остри и модерни линии, които придават на автомобила елегантен и динамичен вид. Размерите са леко увеличени спрямо предишния модел, предлагайки още по-просторен салон и багажник, сред най-вместителните в категорията, с капацитет от 640 литра.
Вътре салонът е подобрен с висококачествени материали и ергономично оформление. Мултимедийната система е актуализирана, включваща 10-инчов сензорен дисплей, съвместим с Android Auto и Apple CarPlay, гарантиращ безпроблемна свързаност. Що се отнася до моторизациите, Skoda Octavia предлага различни опции, за да задоволи нуждите на различни шофьори. Едно от основните новости е въвеждането на двигателя Enton 0 TSI Mild Hybrid от 150 мат-кураца, който съчетава блестящи характеристики с ниска консумация. Този двигател предлага плавно и реактивно управление, идеално както за градско използване, така и за по-дълги пътувания. За тези, които предпочитат дизеловите моторизации, наличен е утвърдения 2.0 TDI, известен с ефективността си в консумацията и здравия въртящ момент, идеален за тези, които изминават дълги разстояния. Що се отнася до безопасността, Skoda Octavia е оборудвана с пълна гама от системи за помощ при управление, сред които поддържане на лентата, адаптивен круиз контрол и асистент при аварийно спиране, осигуряващи оптимална защита за всички пътници. Що се отнася до цените, Skoda Octavia поддържа конкурентна политика с базовата версия, която започва от приблизително 23 000 евро за модела Mild Hybrid. Различните опции за моторизация, заедно с изискания дизайн и специалното внимание към безопасността, правят Octavia една от най-препоръчваните коли за 2025 година. На второ място в нашата класация намираме Toyota Yaris Cross. Този компактен хибриден SUV продължава да се отличава с привлекателния си дизайн, ефективността в консумацията и усъвършенстваните технологии, затвърждавайки позицията си на автомобилния пазар. Под капака Yaris Cross продължава да предлага две бензинови хибридни моторизации, една с 115 кучедъс и друга с 130 кучедъс, последната въведена наскоро. Съчетавайки един 5 литров бензинов двигател с 3 цилиндра с подобрен електрически двигател, предлага обща мощност от 130 куразидас. Тази конфигурация гарантира по-реактивно управление и подобрени характеристики, поддържайки същевременно ниска консумация. Ефективността в консумацията е един от силните пунктове на Yaris Cross. В градска среда регистрира консумация от приблизително 25 км/х, докато на извънградски пътища се стабилизира около стойността от 20 км/х. На магистралата консумацията достига 15 км/х, конкурентни стойности в сегмента на компактните хибридни SUV-ове. За любителите на спортния стил, комплектацията GR Sport предлага ексклузивни детайли, като новия външен нюанс Storm Grey с контрастен покрив, 18-инчови алуминиеви джанти, проектирани с матов финиш, и логото GR Sport, бродирано на подглавниците на предните седалки. Тези елементи придават на автомобила по-динамичен и отличителен вид. Що се отнася до технологията, Yaris Cross е оборудван с усъвършенствана мултимедийна система, съвместима с Android Auto и Apple CarPlay, която позволява непрекъсната свързаност. Освен това присъстват най-съвременни системи за помощ при управление, като адаптивен круиз контрол и поддържане на лентата, които увеличават безопасността и комфорта по време на управлението. Що се отнася до цените, Yaris Cross поддържа конкурентна политика с базовата версия, която започва от приблизително 28 000 евро. Комплектацията GR Sport с ексклузивните си характеристики започва от приблизително 29 000 евро. Тези цени правят Yaris Cross привлекателен избор за тези, които търсят компактен хибриден SUV с отлично съотношение качество-цена. Toyota Yaris Cross представлява печеливша комбинация от модерен дизайн, ефективност в консумацията и усъвършенствана технология. Независимо дали избереш стандартната версия или комплектацията GR Sport, Yaris Cross предлага задоволително изживяване при управление и отлично съотношение качество-цена, позиционирайки се като един от най-добрите избори в сегмента на компактните SUV-ове. На първо място в нашата класация на коли за купуване намираме Dacia Sandero. Този компактен автомобил продължава да завладява европейския пазар благодарение на привлекателния си дизайн, ефективността в консумацията и непобедимото съотношение качество-цена. Dacia Sandero представя модерен и здрав дизайн с чисти линии и елегантен силует, които го правят привлекателен както за младежи, така и за семейства. Компактните размери го правят идеален за градско управление, докато щедрото вътрешно пространство и багажникът от 320 литра предлагат практичност за по-дълги пътувания. Вътре салонът е проектиран да предложи комфорт и функционалност. Седалките са ергономични, а използваните материали са с добро качество, гарантиращи приятно усещане при докосване. Системата за инфотейнмент е оборудвана с интуитивен сензорен дисплей, съвместим с Android Auto и Apple CarPlay, позволяващ лесно свързване с мобилни устройства. Що се отнася до моторизациите, Dacia Sandero предлага различни опции, за да задоволи нуждите на различни шофьори. Едно от основните новости е въвеждането на турбобензинов двигател от 1,2 литра с 3 цилиндра, способен да развие 140 пекентингас. Този двигател може да бъде захранван както с бензин, така и с LPG,
предлагайки гъвкавост и ниски експлоатационни разходи. Що се отнася до безопасността, Dacia Sandero е оборудвана с пълна гама от системи за помощ при управление, сред които адаптивен круиз контрол, система за автоматично аварийно спиране и поддържане на лентата, осигуряващи оптимална защита за всички пътници. Що се отнася до цените, Dacia Sandero поддържа философията си на достъпност с конкурентна начална цена, която я прави една от най-удобните опции в сегмента на компактните автомобили. Dacia Sandero представлява отличен избор за тези, които търсят модерна и надежна компактна кола, без да компрометират бюджета. Привлекателният и дизайн, ефективните моторизации и усъвършенстваното технологично оборудване я правят наш първи избор сред колите за купуване през 2025 година.